Благодаря. Много бързо с два политически коментара. Нигяр Джафер от Движението за права и свободи е тук. Здравейте. Здравейте. Толкова ли получихте, колкото очаквахте? Първо да започна с коментар на този спор между социолозите. Да. Все пак да уточним, че ние коментираме данни, които са от Exit Poll. Да. Очакваме окончателните данни. Самия спор между хората, които се опитаха да прогнозират какъв ще е резултата, показва, че нещата не са толкова лесни нито за предвиждане, нито за анализ. Точно. Анализите предстоят тепърва. Аз мисля, че всяка централа, включително и ГЕРБ, и БСП, включително Движението за права и свободи, тепърва ще прави тези анализи. Що се отнася до нашата ДПС, политическа сила? Всъщност това е резултата, който ние имаме. Минус уседналостта, наложена, знаете, по причини, които винаги така сме упоменавали в други дискусии и сме казвали защо според нас не трябва да има уседналост. Така или иначе, обаче, това, което на този етап може да се направи като извод, е първо наличието на евроскептицизъм и в България. Ниската избирателна активност показва, че хората не виждат в Брюксел, в брюкселските институции, дори в хората, които ги представляват, изход от сегашното състояние. Дали това положение обаче е толкова драматично, защото чух в един разговор, не помня вече от кое студио беше, че всъщност хората може би пък да не са толкова недоволни от сегашната ситуация. Да, 10 години управлява ГЕРБ, но се оказва, че хората не са готови за драстични промени. И това е факт. Защото може би няма алтернатива. Всъщност ние винаги сме казвали, че ние не сме на принципа стани за да седна, а трябва да вървим с ясни приоритети, които очертават пътя на тази страна и то в посока, в която, около която се обвиняват всички системни партии в България. Програма за ускорено догонващо развитие. Независимо дали става въпрос за приоритети, които ще бъдат защитавани в Брюксел, или още повече за национална програма за това на къде върви България, кои са приоритетите и какво трябва да се отстоява. Променя ли се отношението ви към правителството в момента с този резултат от изборите? Вече казах преди малко, че ние винаги сме казвали, че трябва да има управление, което да обединява системните партии, обединени около общата програма за догонващо ускорено развитие. И това, ясни приоритети. Дуган, да. Нито една от политическите сили, от двете основни политически сили, към момента не може да представи програма за такова развитие, нито ясни цели, които ще бъдат преследвани. А затворихте ли раната доста? Оказва се, че да. Което не означава, че примерно демографските проблеми и това, че хората търсят препитание в чужбина, не оказва влияние, както и искането за това благосъстоянието на хората наистина да бъде повишено и да се работи в тази посока. Алтернатива за младите, неща, които са в основата на евроскептицизма, който наблюдавам. А ще бъде ли господин Пеевски евродепутат? Предстои да видим окончателните резултати, да видим всъщност колко евродепутати ще изпратим в Брюксел. Е, до второ място имате. И най-вероятно следващите дни, след като ръководството се събере, ще бъде обявено какво е решението. Още веднъж да ви питам за отношението към кабинета. Смятате ли, че правителството на Борисов ще си доискара мандата? От първия ден на това правителство ние сме против модела на управление. Защото смятаме, че ако има основна заплаха за целия Европейски съюз и за България, това са националистическите движения, националистическата и популистката вълна, която залива Европа, макар и не еднозначно, защото виждаме страни, в които печелят и представители на ПЕС, ЕНП стои стабилно, очевидно, но пък има страни, които наистина са пометени от национал-популистката вълна. България пометена ли е? Оказва се, че резултата, който пак уточнявам, не е окончателен, показва стабилно така представителство на една от националистическите формации. Само припомням, че всъщност Брюксел в една своя резолюция нарече част от тези формации фашистки дори, но другите, поради разделението, което демонстрираха, когато определяха своите листи, явно вземат дори по-малко от Десислава Иванчева, доколкото разбирам. Така че предстои да видим каква ще бъде формулата и дали ще бъде устойчива самата България.
Последен въпрос. ДПС предвижда ли предсрочни избори тази година или следващата? Отговорих ви, че по-скоро не сме на принципа стани да седна, а трябва да се върви към устойчив модел на управление. Но националистическите формации представляват заплаха, защото по-скоро разделят, противопоставят, отколкото стабилизират включително това управление. Ако вие се чувствате победители тази вечер, Борисов също ли е победител? Трудно е да коментирам дали някой друг е победител. Предстоят анализи. Най-вероятно всяка от централите ще направи своите изявления, пресконференции. Предстои да видим кога. Благодаря, госпожо Джафер. Благодаря за този коментар.